Котешки заговезни, Георги Райчев. Котаракът Мачо живееше в богатска къща при добри и щедри господари. Всеки ден си похапваше от най-вкусните им гозби, а на заговезни и той прияде като господарите си. Яде Мачо, яде, изду се като тъпан. Чах стомаха го заболя от прияждане. Едва се довлече до печката, легна по гръб, обтегна крака и взе да диша тежко, тежко. Два пъти се обръща ту на една, ту на друга страна, докато заспи. Най-после заспа, захърка. Когато се пробуди, в кухнята беше вече тъмно и господарите отдавна спяха. Мачо стана, протегна се, прозина се, а гърлото му изгаряше от жажда. Тръгна да потърси вода, да накваси засъхналото си гърло. Въгъла до бюфетчето винаги имаше паничка с чиста вода. Слугинята му я приготвяше всяка вечер. Мачо се напи, клекна и преглади дългите си мустаци. Но усети, че нещо шавна зад бюфета и на остри уши. До стената беше подало му Цунка едно мишле, зърна го и бързо побягна. Мачо се приготви да рипне, но размисли и не помръдна. Той знаеше, че дупката на мишлето е близо и не ще може да го улови. Затова се приближи до бюфета и заговори с престорен глас. Ей, добро мишле, излез, не се плаши от мене. Нищо лошо няма да ти сторя. Покажи се, де, погледни ме. Мишлето беше младо и неопитно. То подаде зачудено му Цунка и погледна. Наистина, Мачо седеше на мястото си с премрежени очи, уж му се спи. Ела, ела, подкани го ласкаво котаракът. Трошици ли искаш? Ето, деса, излез, хъпни си. Нищо няма да ти сторя. Аз се покаях вече. Тази вечер и аз заговях като хората, наядох се, приядох, сит съм. Ще постя, ще изповядам всичките си грехове на поп Ставри и ще го моля за прошка. Еладе, защо се плашиш толкова? Мишлето се показа, грабна няколко трошици и пак избяга в дупката. Мачо не помръдна. Е, видя ли? Рече той. Нищо не ти сторих. Тичай сега и кажи на всички мишки да дойдат да им поискам прошка за греховете си. Мишлето се скри и след малко пред дупката се чу страшно цвърчене. Едни вярваха, други не вярваха. Може ли котка да заговее? Най-сетне един стар и опитен плъх реши да погледне Мачо. Познаваше го. Патил беше много пъти от него. Плъхът подаде глава от дупката, но го посрещнаха две огнени зелени очи и той се дръпна назад. Тука да си стоите, каза той на мишките. Да се не ловите на думата му, защото очите му съвсем не ми изглеждат напокаян. Но младите мишки надвиха. Те казваха, че е по-добре да си побратимят с котарака, да свободно да шетат всяка нощ из кухнята. Дупката остана само стария плъх. Той не искаше побратимяване с котарака. Ах, мили сестрички, посрещна ги котаракът. Простете ми, дето до сега съм ви гонил и ял. Заклевам се, от сега нататък да ви бъда вече като верен брат и приятел. Елате де, елате по-насам да се целунем като побрати ми. Най-напред се реши и гордо-гордо пристъпи мишлето. То застана на педи от катарака
Изправи се на задните си крачета и протегна муцунка към котарака. Мачо се наведе да го целуни, но щом му замириса на мишка, забрави и думи, и клетви, хвърли се, сгриза мишлето и разпертушини и другите мишки. Едва се спасиха, сбях само 2-3. Е, деца, посрещна ги старият плъх. Разбрахте ли сега котешката клетва колко струва? Никога вече да не вярвате на клетвата на сита котка и покаян котарак.